Къде горе? Ето ги подгониха, бе! Кажи, какво стана? Какво става, виждате какво става? Какво става, виждате? Защото какво? Какво става? Бидете ги уния там. Това българска полиция ли е? Хората искат ЦСК да бъде. Защо ще бият децата, които си обичат отбора? Нещо викали сте? Защо ще бият децата, които си обичат отбора, бе? Кой ще бие? Тая българска полиция нямат вие български граждани. Да бие мутрите да бие. Що ще бие децата? Кой плаща данъци на тия хора, бе? Кой плаща данъци на тия хора, бе? Това е срам за България, бе. Те се карат с любовта. Що ще бият хора? Защо по... Откъде тръгна всичко, Дуче? Откъде тръгва? От ложата тръгва! От ложата тръгва! Потовари се по 500 км са потовари. Отваряне от тук и обратно. На 30 пъти. На 30 билетите. 5 пъти. Какво се получава? Какво се получава? Искат си отбора. Обичат си отбора. Дошло им до тук, им е дошло. Данъци плащат на тази полиция. Да ги арестуват уния, които доведоха ЦСКА до тука, бе. А вата няма да има за никой. Тука няма да мират. Съсипаха държавата, клубъби няма да сипат. Криминално проявен тип се занимава с публиката на ЦСКА. Какво прави този тип там? Дойде при мене. При мене, бе. Еми, питай го защо дойде при мене. Бомби ще да има в сектора. И бомби имаше в сектора. Бил имал сигнал. Откъде го получи? От луната ли го получи? С извънземни ли говори? Това бомба имаше в сектор Г. Имаше бомба в Б. При австрийците. Издразва. Тормози. Напрежението скалира от идиоти. Извинявайте. Аз не виждам нещо да има. Какво да ще има? Те звъняли. То вече е много, ама той е здрав дуса и затова не се такова послание на това. Вие са член моите измина.